Здравейте! Първо благодаря ви на всички, че сте тук, че ни подкрепяте, че правите изкуство, че се случва изобщо. Радвам се, когато всеки път, когато имам много участници и когато фестивала прелива от хора, защото това ми дава някаква надежда. Преди 5 години, когато го стартирахме, имаше около 10 кандидатури. Хората се бяха получавали, няма място къде да се показват малките неща и сега изведнъж вече 5 години някакси побеляхме, поостаряхме, ставаме готини. Така че успех, има много яки неща, които мога да гледате. На времето започнах да се занимавам с изкуство в Ново български университет. Изобщо нямах идея какво е това театър и така нататък. И в началото харесвах естествено театъра на Станиславски, този, който всички познаваме. Но постепенно някакси съдбата ме заведе в Англия, попаднах на някакви различни форми. Попаднах на импровизацията, което много ми хареса. И там хората ме научиха на това, че можеш да направиш нещо, да сгрешиш и да не ти пука, че си сгрешил. Им пред да си свободен, да не мислиш за най-перфектното нещо на света, което можеш да създадеш. Това се опитвам всъщност сега да го въведа лека по лека с нещата, които дори правим тук. И така като говоря пред вас също се опитвам да не съм най-перфектният, да не съм си намислил словото предварително. Аз съм Светослав Николов, директор съм на Джобен фестивал. Той се провежда вече 5-та година. Сега на есен ще празнуваме големия рожден ден. Иначе съм театрален режисьор и актьор. Тъмните следи, месен властна, следи на смърт и чужда и позната, свика на есента, пред нас израсна чудовищният образ. Джобен фестивал се роди много странно, когато завърших и вече нямах така режисьорски опити. Реших да правя по-малки опити с един актьор, с двама актьори, да се срещаме на различни места. И се получиха две много малки театрални представления, които бяха по 20 минути. И естествено никой театър нямаше да каже да вземе на сериозно 20-минутно представление. И така разбрахме, че всъщност няма място, където могат да се показват кратките театрални форми. А пък не искахме да ги разширяваме, не искахме да ги правим по-големи. Това някакси така решихме да направим този фестивал. И в първото издание даже нямах идея дали изобщо някой ще откликне. Даже бях готов само това да представя и повече никога да не се занимаваме с това. И се оказа, че всеки път, със всеки фестивал, всъщност стават много повече хората, които се записват. А и покрай YouTube хората започнаха да мислят кратки форми в малки формати и да не се представят в нещо огромно. И това по някакъв начин даде някаква нова вълна на такива форми. Тия две зарчета да видим кой е черните фигури. Четири и шест. Ти си. Аз печеля с белите. Но! За да оформим играта на шах, която ще се случи по-късно, вземи това фенерче и го включи. Отзад, да, точно така. Белите фигури. Исках идеята за срещата на нещо, което е съвсем приложено и с някаква конкретна употреба, да покажа как се среща с абстрактното или перформативното. Така съвсем в импровизиран вариант. Тези неща, които виждате тук, те са точно такава идея. Те стъпват като заглавие, целесъобразно с прицел, на кантовото понятие целесъобразност без цел, което се отнася до чистото удоволствие от творбата, без оглед на материалния елемент. И аз прецених, че може да се мисли в едно междинно пространство, където съвсем употребимото и приложното, каквито са и вижутата, може да се срещне с напълно абстрактното и което няма конкретна употреба, може да се приеме като чисто естетически предмет, свободен от своята материална съставка. И всъщност тези импровизирани инсталации са илюстрация на тази идея.
Но идеята на цялото е да бъде много свободен фестивал, защото много от фестивалите имат големи изисквания, хората много се притесняват да правят различни неща, да опитват нещо, което не им е свойствено. Имаше и художници, които се опитваха всъщност да представят своите си творби чрез стихотворения и така нататък. Тоест имаше това, което в една голяма галерия, където е доста по-официална цялата церемония, не може да се случи или той няма да се престраши да го направи. А пък и публиката по някакъв начин открива нещо много чаровно в това, да видиш някой да... Дори той леко да не е толкова уверен в себе си, но пък да е истински, да ти се усмихва, да после да си поговориш, да пиеш чаша вино с него. Ето го романа, много е красива книгата. Това е твой първи роман, ли е? Да, той е дебютен роман, но иначе ми е осма поред книга. Да, ти се занимаваш, освен с твоите театрални киноизяви, имаш също и драматургични пиеси. Да, имаме книга с пиеси, книга теоретична, стихосбирки, хайко. За втори път участвам в Джорния фестивал миналата година, представя книгата си с хайко. Това е една книга, която разказва истории за театъра. Това е една много хубава, приятна за четене книга, която поставя сериозни въпроси без да се натрапва, без всякакви претенции. По принцип той снимаше промишлен дизайн и не поднасяше човека като обект. Орлова се добра до него и времето му с хиляди връзки. През тези два часа порасна с години. Фотосесията не беше това, което тя си представяше. Той не я остави да се разполови в клишетата за женска красота. Извади дивото от нея и го пришпори. Девойката действаше по интуиция, работеше, събра се в себе си и блесна с картофения си нос. Благодаря. Вече ли? Общо, в началото ми предложиха да бъде тук и така решихме и даже се включих в екипа, който управлява това ателие. Хубавото му е, че е особено ателиенцето. Има два етажа, има колони, които винаги пречат на хората да гледат. Тоест никога не се чувстваш супер спокоен, а същевременно тези арки дават някаква такава готина атмосфера на някакво място, което се прави култура. И затова реших и да го оставя тук. Имах още предложения за различни други места да се случва, но тук някакси ни е най-уютно и най-приятно. Случва се два пъти годишно, защото исках да няма прекъсване. Хората, когато аз започнах 2012-та, много хора се оплакваха, няма пари за изкуство, не може да направим нещо. И тогава си казахме, ми давайте да правим, тогава да направим нещо по-кратко, да не правим големите мащабни идеи, да направим по-малки, но много повече. И не исках да ги оставям в това нещо, в тази мантра, няма пари, не искам да правя изкуство и така нататък. И това ги стимулира. Може да направиш нещо, което дори за два дена да направиш нещо голямо или да се подготвиш много-много дълго време за това нещо. Аз започнах с това нещо. Преди разчитах изцяло на финансиране и на проекти, написане на проекти. И си казах, окей, ако правя нещо, което е по-дългосрочно като проект, то не трябва да разчита на финансиране и някой, когато ни спре финансирането, то никога повече да не се случи. И всъщност за това започнахме да търсим връзката директно с зрителя и те да финансират хората, които участват. Естествено, взимаме много малко пари, защото сме 25 участника, една брошура от 17 страници. Но въпреки всичко, самата среща с публиката, самото близко общуване, самите хора да се виждат едни с други, с гилдиите, например актьори, с режисьори, с кинорежисьори, с композитори в това време. Тук се намериха всъщност страшно много други работни екипи, които по-късно започнаха да правят свои проекти. И това нещо всъщност придоби истинския смисъл на фестивала, нали? Той е форума. И срещата, и разговорите, дори ако нещо не ти хареса, да можеш да си го изразиш и да му го кажеш на човека, на артиста в очите. Работа се казва Floating и Floating е една инсталация, която е едно видео, което съм го снимала в Португалия миналата година. И в момента сега започвам да изработвам материала и затова не съм стигнала до точката.
рядко стигна до точка да кажа, нещо е готово. Но радвам се за това да го покажа. Малко е по-експериментално. И видеото показва вода. Защото нека си се пасва с джобния фестивал тази година. Искам да ви поканя да влезете долу, да влезете при охлювите в мазето, да разгледате едно пространство. Защото видеото показва пътуване в едно друго пространство. Не искам много... Нека сега се занимавам с визуални неща и не обичам много-много да разказвам и да говоря. А защо така те привличат така по-негативните пространства и разрушените? Поне аз имам такива впечатления. Защо? Не, а? Защо да са разрушени? Не са разрушени. Не, говоря за изложбата, която беше преди... преди скоро в дома на киното. А, да. Защото тези пространства са свободни и свободата ме привлича. Защото те може да влезне, ще имат история, разказват нещо. Като гледаш тези места, те винаги разказват миналото. Снимайки тези места, те разказват това, което е в момента. И тази история, тези места, чувството на свобода, да можеш да влезнеш вътре, да го снимаш, да разкажеш нещо за това място и да си мечтаеш каквото и да е, това ме привлича и това ме харесва. И това сигурно и го гони, и го търся. И може да го намериш навсякъде по света. И това също ми интересно. Намирам местата през интуиция, нали, как се движа в едно място, търса изоставени места, търся интересни места, които имат нещо да разкажат. Това ми е... Това най-ме е интересно. Например, това място имаше много да разкажа. Аз не търся точно историята, но по някакъв начин започвам интерпретация на това място. Това съм го снимала, защото бях в Лисабон, но това място го познавам и нарочно се избрах да дойда тук. В смисъл знам го помещението, знам какво има и това е много важно, нали? Защото иначе да си в една съвсем... И особено това място има много силна естетика, някакси много неща, които разказва. Моята идея е, нали, нещо, което се случва на друго място, как ще го пренеса в едно още по-различно място. И това е нещо, което някакси го, по някакъв начин може би даже го гоня, като пристигам където идея. Търсиш, нали, да разкажеш една приказка в съвсем друг контекст. И това ми е интересно. Джобен фестивал си помислих, че е точно формата за едно такова кратко експериментално видео. Да. Нещо малко може да бъде вече готово и да се стои така като нещо малко. И то го правим даже още много красиво и много точно може да бъде. Публиката основно е хора, които се интересуват от изкуство, хора, които вече малко им е писнало от това, което се прави в големите театри и в големите неща и почват да гледат, да бягат към галериите, към уличното изкуство, към нали, стрит перформансите и така нататък. Такава е в публиката ни и става се повече, защото лека по лека ние се включихме в инициативата Квартал, която се случва в този и се вижда, че всъщност има хора много, които искат вече да гледат не само двама души, които сядат на една, зад една маса и читат един дълъг текст и така до безкрай. А всъщност искат да видят много хитри, нови, интересни идеи, дори да не са толкова сполучливи, дори да не са най-завършени, то да видиш интересна идея и да кажеш, окей, това ми харесва, това може би е нещо, което на мен ще ми допадне. Здравейте на всички, добър вечер, добре дошли на третата последна вечер. Добър вечер! Така, трета поредна вечер на фестивала. Вече малко така героите са поуморени, но предстоят много-много яки неща. Знам, бе. Знам какво тропа. Какво? Ами,
Той отново се е появил. Кой? Кой? Е! Той! Казвам се Даниела Христова, куклен режисьор, вече от 8 години в общи линии практикувам, завършила съм надпис при професор Славчо Маленов. Представлението, което гледахте е Таласъма Тропала на Общински куклен театър Благоевград. Направихме го през септември месец 2016 и от тогава вече се играе. Актрисите, да ги представя тях, Десислава, Ирина и Наталия. Едни много мои любими момичета, които, както и вие видяхте, дават на 100% от себе си за спектакъла. Директорката Мария Райнова, обсъждахме различни материали, които бихме могли да направим на сцената в Благоевград и попаднахме на този материал. Автора му е Янко Митев, колега куклен режисьор и актьор от Хасковския театър. Че музиката е на Димо Стоянов, а сценографията на Кристина Стоилова. Сега, всъщност, само вече на този фестивал имах възможността да си позволя вече да правя селекция и да подреждам по-детайлно цялата програма. За този фестивал специално групирах продуктите по тяхното изкуство, т.е. няколко литературни четени едно след друго. До сега обикновено се опитвахме всяка вечер да има по едно от всичките изкуства, така че човек, когато дойде като зрител, да може да се наслади от изложба, през филм, през театрално представление и накрая, нали, един концерт да изгледа. За мен това беше много важно да някакси да завърша този период и да започнем нещо ново или по-голямо. А по-голямото е да се опитаме да се разширим. Имаме вече предложение за поне още едно място, което да се случва в София, да бъдат на различни локации, да опитаме, ако може цялата улица някакси да се включва, да се съюзиме с квартала и така да имаме повече разпространение, дори и публика на други, от други места всъщност да идва при нас или наша да отива при тях. Това е нашата идея. И в Пловди вече два пъти или три пъти направихме най-доброто от Джобен фестивал, отиде в Пловди. Творецът трябва да има свобода, това е най-важното. Дали как ще се случи тази искра, той трябва да се почувства, че е свободен. Все повече в София виждам хора, които са доста като сенки хора. Доста от телевизиите, от всякъде те притискат с лоши новини. И това някакси хората си казват, ние толкова лоша държава ли живеем, какво се случва с нас? А всъщност реално Твореца мисли обратното. Той вижда в затвора, вижда свободата си. Най-често най-хубавите неща са случвали, когато
най-големите бумове на изкуството се случвали в моменти на тежка депресия сред населението. И всъщност това е нещо, което кара артиста да бъде артист, той да извади и да даде друг свят и друга визия на хората, за да могат те да видят не само баналното, не само ежедневното, не само нещо по-възвишено, нещо по-готино, нещо по-красиво. Работа с отражението. Танца винаги е присъствал в моя живот, в най-различни форми. От дете имах дюстабани и започнах да хода, т.е. ме изпратиха на балет на 4 години. Когато завършвах университет, разбрах, че аз не мога да работя нещо седнала в едно определено място. И точно тогава влезе България в Европейския съюз 2007 и ме приеха в едно цирково училище в Англия, където смятах да стана жонгльор, за да мога да си нося инвентара навсякъде по света и да си играя където си искам, на улицата. Но там учителя по въздушна акробатика каза, че жонглирането ще си го уча вкъщи сама. А там имам шанс да се науча на въздушната акробатика и ставам за това, така че ме убеди да започна да се занимавам с въздушна акробатика и така поех по този път. Въздушната акробатика, жонглирането, всички циркови изкуства, танца също, разбира се, като едно отделно и много така съществено изкуство, работи точно с координацията на тялото, с това да можеш да възприемаш реалността около себе си, да си тук и сега. Тялото винаги те докарва до тук и сега, вместо ума понякога ходи напред и назад във времето, но тялото винаги е тук и сега. Има голяма необходимост от подходящо устроено място и тъй като тези тип изкуства са така, имат нужда от подкрепата на държавата, не могат много добре да се справят сами. Макар че цирка едно време, доколкото съм слушала и съм се запознавала, е финансирала, е помагала даже финансирането на операта. В момента има необходимост да някак си да се подпомогне, да се създаде пространство, където той да може да се развива и да започне да събира повече ентусиасти и енергия около себе си, да завихри енергията. Този фестивал, специално Джобния фест, за мен е една възможност, една шанс да покажа това, което правя, без да си създавам претенция или някак си
да има големи изисквания към това, което аз ще създавам. И това, че формите тук са малки, позволява, дава ни възможността да си да пробваме идеи. Ако имам някакво вдъхновение дошло от някъде, понякога аз не знам то на къде ще ме заведе и как точно ще мога да го развия, така че да се превърне в представление, което хората да не някакси да стане истинско представление. Това е процес и понякога то е доста болезнен процес, така с напани, с... Но то сега тук как да стане... Докато фестивала на малката форма ми дава възможност да си пробвам, да видя дали тази есенция, която е в мене, има поле да се разрасне. Хората, които гледат изкуство, не искат да рискуват, искат да видят нещо, което знаят, познават и са сигурни, че ще гледат. Затова започна и това специално в моята специалност театъра. Всъщност започна явлението мечки и хора, които се появяват по телевизията и по-късно ги гледаш в театъра и се правят едни халтури, които се правят за супер кратко време. Само не казвам всички, със сигурност има много ценни неща между тях. Но това за мен е грешно, защото трябва да се поддържа някакъв вид цяла екоструктура. Нали, да има модерно, да има традиционно, да се опитваш да поддържаш, да се опитваш да поддържаш неща, които да подчертават други изкуства и така нататък. И цялата структура цялата структура на културата трябва да има своята визия на къде отива и какво иска да постигне накрая.